Ами, дава ми много, но аз смятам, че процесът е двустранен. Дава ти много стойностни приятели, хора, с които споделяш обикновено една и съща философия за живота, едни и същи интереси. И едно много голямо удовлетворение от това, че правиш нещо полезно и хубаво, което не може да бъде измерено с пари. И всъщност някакси доказва тезата, че най-хубавите неща в живота не могат да бъдат измерени с пари. Възможността да си говори с хората и наистина да бъдем заедно, което е важното в живота. Научило ме наистина на много качества, които в момента ми помагат в професионалния ми живот. И най-вече задоволеност от себе си, това, което правиш. Резултатите се виждат бързо и също така пълноценно общуване. Възможност да излезна малко от рамките на собствения си свят, възможност да премина от лайкването и възнощението в социалните мрежи към реални действия. Ами доброволчеството ми дава лично удовлетворение, често казвам, и не очаквам да получа нещо в замяна, защото тогава се губи самия смисъл на доброволчеството. И надъхваме много, правиме по-смирена, по-мъдра и разбирам, че това да говориш не е като това да действаш. По принцип, доброволчеството взима само това, което ти му позволиш да ти вземе. Малко емоционална енергия. Внимание, концентрация, време. Съня, моментите, в които осъзнаваш, че си станал малко невротичен. Може би част от приятелите, но всичко изиска жертви. Взима ми от ината, от тесногръдието ми взима много. Грижите, проблемите, това ми взима. Всъщност то не бих казала, че ти взима нещо в негативен смисъл. По-скоро ти взима, да кажем, от свободното време. Но в крайна сметка, като се обърнеш назад и като погледнеш, че това свободно време си го дал за нещо, което е някаква кауза, в която ти вярваш и си заслужава да подкрепяш, не можеш да го тълкуваш, че ти е взело нещо. Идеален не знам. Добрият доброволец трябва да бъде човек, който наистина обича хората наоколо, иска наистина да живее с тях, солидарен е по един искрен, истински начин и е готов да дава и да получава. Даденост на хората наоколо, на каузата, която следва. Да е усмихнат и да е щастлив човек, защото когато си наясно със себе си и знаеш какво можеш да дадеш, света около теб ще е една идея по-добър. И разбира се, човек, който да е много честен и не склонен към някакви измами. Но също така трябва да бъде търпелив, спокоен и да има висок праг на търпимост към несправедливости, за да може да се бори за този по-добър свят, за който говорим. Според мен трябва да е като едно дете, да няма граници, т.е. да е открит, да няма предразсъдъци, да е готов да каже не знам, да е готов да учи и да просто да обича. И само любов и каузата да бъде неговата, да бъде нещо, което е истински важно за него, защото така е лесно да даваш. И ако всеки даде по нещо малко, света наистина ще бъде по-добър.